Prvi studen. I zamrzne to. Kaj še prevetne? Sneži. Evo, patat će to. Vidi ga pogled ovdje. Vidi kako zamrzne to se. Ovo je patekata na mečetu. Na mečetu. Vidi kako uvabim. A sada će vidjeti dokaz da je ova pateka koja ode o mečkata. Će vidjeti nizinite stapala. Колко е тежка, колко е огромна, види. Ева кай стапнала мечка. Иди, вир направил, иди замръзнал тук. Че я ви ме, дали носим изброй с мечката. Опа! Тук сме. Ева, още едно мечката трябва. Ага, ова левата нога. И колко тежина има. Ева, кай ще отдела, ева и трагите. Ева, ще кажа газела. Ето. Мецо! Иди, къде стъпнал. Мецано! Мецо, мари, кой си мецо? Кой си, мари, мецо? Мари, ай вам да ми дойсиш мед? Мецо! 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 Долу и измет имаше от нея. Значи във утрото има помината и замързната е после това. Ето. Ето ще газила. И замързната си. А, снег. Сгази ме снежи малко. И-ха! Зевс ве поздравува от прекрасната убавина. На прекрасната татковина, прекрасната моя Македония. Удубава, по-убава. Ей, живей. Първ студен. Опа. Ей, густа шума. Долу сапунчица. Ова е патеката за Големо езерото тук. Соди исто. Само тук е 9 км ми само. От село. Лай. Убави. Прекрасно. Пелистер! Пелистер! Ео! Ео! Ео, ео! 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 Пелистер! Баба! Баба! Панина! Убавина! Звезде поздравува! Прекрасна Македония!